Професор изпитва студент по логика. Кажи ми сега, лети самолет, в него има 500 тухли. Едната пада. Колко тухли останали в самолета? И студентът такъв им: 499. Логично, казал професора. Я кажи сега, с колко стъпки ще вкараш един слон в хладилника? С 3, казал студент. Отварям вратата, вкарвам слона, затварям вратата. Добре. А с колко стъпки, пита професора, ще вкараш жираф в хладилника? И студентът казал: с 4. Отварям хладилника, вадя слона, вкарвам жирафа и затварям хладилника. Професор си вика: умно хлапе. Лъвът има рожден ден. Всички животни отишли на рождения му ден. Кой не е? Жирафа? Той е още в хладилника. И такъв почесал се професора. Ами я кажи сега, една баба иска да прекоси едно блато. Колко крокодила има в това блато? Нема никакви. 0. Защо? Те са всичките на рожден ден на лъва. И професорът такъв се почесал. Добре де, бабата тръгва да прекосява блатото. И умира. От какво? От тухлата от първия въпрос. Дей, казал професорът.